Това видео не ви го изпраща алгоритъма, а съдбата. И какво е любовта? Някой да ви изнудва за пари? Някой да ви краде времето? Някой да ви използва за средство? Не е това. Аз съм никой да ви казвам кого да обичате, но си отворете очите и вижте кой не обича вас. Хората не са зависими от вас, а от вниманието ви, щом не ви приемат за равни. Те са жадни. Жадни за енергията ви. Енергия, която не принадлежи на тях. Тях вампирите на щастието ви. Огледайте се и си задайте въпроса, кой ме третира като равен? Въпроса, кой го е грижа за мен без да извлича директна полза от присъствието ми? Въпроса, кой е до мен, когато аз нямам сили да бъда? Ще бъдете шокирани от отговорите, защото природата ни е такава. Да сме себични, егоцентрични, егоистични. Това да ви насилват психически или физически не е здравословно. Не е любов. Не е нищо друго, а просто вие олицетворявайки една боксова круша. Вие не сте предмет, а живо същество, което ако намери любов, ще е взаимна. Тя ще е в хармония и човека срещу вас ще ви третира не просто като морално равни, а като емоционално равни. Човекът срещу вас няма да ви манипулира или изнудва само и само да извлече малкото капка живот останала у вас. Той ще ви зарежда и болката ви ще изтежда. Той ще обича вас като същество, а не като крадено просо. Това е. Ако искате да си купите дебютният ми роман, може да ми пишете тук на лично съобщение или в Инстаграм.